Здравейте, приятели, и добре дошли в моят канал Орхидеите на Цвети. В днешното видео ще ви представя една катлейка, която съм закупила от Швертер преди по-малко от 3 месеца. Това е еселка Кристел Смит. Доста известна като име катлейка и изключително компактна. Наистина имам растението от, може да се каже, 2 месеца и половина, като тази булбичка, която е цъфнала в момента, при пристигането си беше ново растеще и до тук. Имах горчив опит с предишно кристелче, тъй като тогава беше ми подарък, не искаше да се захване, много трудно. В крайна сметка успях едва да я вкореня и тогава реших, че може би проблемът е в моите условия и това, което предоставям като отглеждане, и заради това се разделих с другото растение, отиде при друг човек. Обаче мина се не мина време и тъй като съм голям фен на мини катлеите, реших да пробвам отново и съответно закупих от Швертер този древосък. И изненадата ми беше огромна, когато без дори да подозирам новия растеж, след като го получих, аз задължително го и пресадих. Ето това е изцяло нов субстрат. Може да видите, че върви повече от прекрасно вътре. Не само, че разви без никакъв проблем новия растеж, но направи и една пъпчица, която се отвори в това прекрасно розово цветче. По принцип правят повече от един цвят, но предвид всичко, което е преживяло, транспорта до вкъщи, пресаждането, тепърва вкореняването, и мога да ви кажа, че за времето, от което е при мен, не е и турена. Какво да ви кажа? Благодатно растение, благодатна катлея, горещо препоръчвам. Има една малка особеност. Когато се отвори цветчето, първоначално е много бледичко. Колкото повече време минава от отварянето, толкова по-наситен става и цвета. Сега може би на видеото ще излиза пак леко измит цвят, но трябва да знаете, че усничката е изключително жълта, листенцата са много розови и контраста е невероятен. Много очарователно растение. Както казах, вижте, една педя катлейче. Има много, поне по моите усещания и на този етап, слаб аромат. Чувала съм от други орхидеисти, че има много приятен аромат и по-така интензивен през деня. Отглеждам я изцяло под фитолампи и съм успявала да усетя аромат, но не е нещо, което ще изпълни цялата стая в никакъв случай, поне не е моята на този етап, пак казвам. Възможно е това да се промени, но самия факт, че има някакъв аромат и е мини катлея, е голям бонус за това растение. Може да видите насадена в кори, мъх и кремзит за дренаж на дъното. Така изглежда субстрат, който е поставен преди 2 месеца и половина. Свеж, няма естествено никакви отлагания. Това тук са естествените да кажем, отлагания, с които обработени корите. Това не е от мен в никакъв случай, но на оркията корите, те си вървят с допълнително подхранване. Хубаво е да го имате предвид това нещо, когато ползвате този тип кори, така че спокойно, когато насадите растения в тях, орхидейките, може да не ги турите в продължение на 2-3 месеца, ако не са от много гладните, така да ги нарека, орхидеи. Ето да ви я покажа. Така. После ще събирам.
Както може да видите, цветчето се е развило от ненапълно развита булба. В процеса на развитието на булбата се разви и цветчето и нямаше кълъвче. Не знам дали по принцип така прави, защото тук е цъфтяла и преди и на този има някакво подобие на мини кълъвче, но от това, което мога да забележа е, че като цяло се развива без кълъвчета новите пъпчици. Ами толкова от мен и този очарователен сладкиш. Надявам се са покрила потенциално всякакви въпроси, които може да имате в отглеждането й. И това е от мен и от Кристел Смит. До скоро!